Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Те стават все повече с приближаването на новия сезон. Сега ще се спра на темата, която повдига Константин Димитров. И тя е свързана с новите окачвания. Изпратил общо три въпроса, които са свързани с тази тема, като първият от тях е каква е разликата в системите на предното окачване при Мерцедес и при Red Bull, които използват третия амортисьор, предполагаемото подобно окачване на Ферари, как ще работи, дали всичко това в крайна сметка ще се окаже легално. Втория въпрос и третия въпрос е свързан с това дали Макларен, които не използват третия амортисьор поне миналата година на предното окачване, но имат подобна схема на построяване на колата с силно повдигната задна част, няма да излезе в крайна сметка печеливш от цялата тази ситуация. Значи, първо искам да разясня някои детайли по това толкова вече прословуто предно окачване с възможности за реакция на поведението на колата при преминаването и в различните фази от обиколката, така че реално характеристиките на окачването се променят. Тоест, има един допълнителен трети резервуар, който може да е поставен непосредствено до основния трети амортисьор, който стабилизира поведението на цялата предна част. Непосредствено до него или някъде другаде в колата според разпределението на теглата, на конструкцията на целия автомобил. Най-интересният момент в цялата тази конструкция е връзката, която има между този допълнителен резервуар и трети основен амортисьор, който стабилизира окачването. Значи има и клапани, чрез действието на които при различно натоварване хидравличната течност реагира просто по различен начин. Стига се до блокиране, така че предната част да не потъне, примерно при спиране, или след това при подаване на газ да не отпусне достатъчно много предната ос. Нещо, за което, на времето се работеше с електронни компоненти, които управляваха едни хидроразпределители, така че да се подава, да се отнема течност във всеки един от амортисьорите. Това беше активното окачване. Чисто формално тази система не нарушава правилата, защото в нея няма никаква намеса от страна на компютъра, от страна на някакво външно въздействие, което да променя твърдостта на окачването спрямо конкретната ситуация. От друга страна обаче в правилата се казва, че трябва да има и не случайно FIA, преди да започнат тестовете тази зима, напомни още веднъж на всички отбори, FIA напомни още веднъж на отборите, че характеристиките на окачването трябва да бъдат свързани единствено и само с реакцията на колата спрямо случващото се на пистата и не бива да влияят върху аеродинамиката, защото при едно запазване на позицията на автомобила спрямо пистата се печели в аеродинамично отношение, защото колата запазва, примерно както е при Red Bull, както е при McLaren, запазва профила си във въздуха и цялата кола е крило. И сега, когато в Барселона се преминава на трети завой, се създават едни сили на притискане от това, че колата не променя своята позиция към пистата, които са много изгодни от аеродинамична гледна точка. При случилото се в Барселона, още първата седмица, нещо за което се говореше, но буквално между нас хората, просто от FIA направиха забележка на Red Bull да променят окачването си, защото реално Red Bull бяха използвали подобно решение и на задната ос. В смисъл, третия допълнителен амортисьор, отново вързан с допълнително хидравлично резервуарче и с подобни функции, каквито има при предната ос. Някакси вече, може би, това решение наклони везните в посока на това, че не бива да се отива отново към използване на подобен тип окачване с активна функция, защото при движението на колата, всъщност окачването реагира активно, т.е. окачването реагира по различен начин в различна част от обиколката. Пак казвам, формално погледнато това не е нарушение на правилата, но нарушава духа на правилата и сега FIA въвежда нови елементи в правилата, напомни с 5 конкретни точки и за всичко това пише много конкретно в последния брой на нашето списание.
преди началото на сезона, защото точките са изброени и начина на работа на двете окачвания. Ферари, тъй като и всъщност никой не знае до 100% детайлите, коя система как работи, Ферари много елегантно попитаха ФИА дали те могат да използват подобна система. Естествено, ФИА им даде отговор, който е също достатъчно общ. Т.е. вие не може да използвате система, в която да има това. Направете система, която не нарушава тези точки. Не може да бъде забранен по никакъв начин конкретен компонент. Има разлика в самите трети амортисьори при Red Bull и при Mercedes. При Red Bull имат едни допълнителни шайби, които убират усилието на третия амортисьор. При Mercedes третия амортисьор е самостоятелен с допълнителното резервоарче към него. Сега, дали тези системи в Австралия отново ще бъдат разгледани, ще бъдат забранени, т.е. напълно ще се забрани, да речем, използването на прехвърляне на някаква хидравлична течност към допълнителен резервоар, или клапаните ще трябва да бъдат такива, че да пропускат по един и същи начин течността, или самата течност трябва да бъде променена. Всичко това може да бъде направено като серия от мерки, за да се ограничи въздействието на тези системи върху поведението на колите. Системите Фрик от преди няколко години бяха с подобно действие, но там имаше връзка между предния мост и задния мост и се прехвърляше усилие, прехвърляше се буквално хидравлична течност в определени резервуари при определено усилие на колата. И отборите се съгласиха, без ФИА да го забрани официално, отборите се съгласиха да не използват подобни системи, защото това са много скъпи съоръжения и развитието им е много сложно. И започвайки отново от Мерцедес, които интегрираха тази система в автомобилите си, реално всички, включително и Мейнар, имаха в крайна сметка подобно нещо. Съгласиха се да ги махнат, махнаха ги и миналия сезон Мерцедес направиха предно окачване по този начин. В Red Bull имат абсолютно идентична система. Сега Red Bull интегрираха на задния мост и голяма част от така, как да кажа, проблемите, които имаше Red Bull поне първата седмица в тестовете, бяха свързани с това, че те много бързо трябваше да започнат да карат колата да работи, без да използва подобно нещо и на предния и на задния мост. Просто трябваше да намерят бърз начин да настройват колата, без да използват системата цялостно. Много е интересна, много е дълга темата. В Австралия предполагам, че ще има развитие. Вероятно и преди самото състезание, може би и след това, ще има още разяснения по темата. И аз съм любопитен да видя как точно ще бъде ограничена тази работа на тези системи, защото те действително са много интересни, много авангардни, много помагат на бързината на колите, но са в противоречие с посоката на правилата. На времето 2006 година Рено използваха инерционни амортисьори, които преди началото на сезона имаше една допълнителна тежест, която работеше в противоположна посока на движението на колата. Ако тя се наклоня напред, тя тръгва нагоре и по този начин колата остава пак съвнително успоредна на пистата. Тези системи, които Рено попитаха в началото на годината дали са окей, от ФИА им отговориха, че всичко е наред. И когато вече се водеше голямата битка за първенството и в крайна сметка тези системи наистина влияят върху поведението на автомобилите, и ги забраниха. Така че развитието предстои, конкретиката и детайлите действително трябва да се четат. Не биха могли така бързо да бъдат изказани в нашия формат. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.